I just wanna be famous, but Be careful what you wish for. I stuck my dick in this game like a rapist. They call me Slim Roth. Здравейте, пичове, Beatbox 7, аз съм ваш Дед. Тук до мен е Торес 8. Кажи нещо. Какво да кажа? Сега ще минавам Adventure мапа на моята бест. Вземи леглото, този мап ще е дълъг. Второ мап by моята бест. Не минава и повече почта, как ще чита. Сега ще взема брониката. Сега сложим така и да бутнем и другия Cobblestone. Такива, който няма да трябва. Кажи нещо е мистер Торес. Какво да ви кажа? Аз съм много голям пич. Не си, Сега ще играм мап. верно. Но тук ще си направя една pressure plate. Една или един pleasure plate. Една, що? Джъпче. Аз си бинах копчето на тенят. От съто човека ми кляка. Имам диамантена кирка. За какво ти е? Не знам. Да, бе. За кеп. О, пак ли трябва така, бе? Добре. Искам да ви кажа нещо, моля ви, абонирайте се за мен в YouTube, за да мога да правя по-дълги и по-качествени клипчета. Да бъдат с по-добро качество. Но това не е добро, но за да бъде с още по-добро качество. Направих бутона, трябваше pleasure Ще plate. оставя линк в описанието. Само че да бъда цели по списък ще са тия стрели. Какво това правя тук? Целя пашплейта ли? Тук нещо не става. Как познах първия път? Тато ще си пътица. взема. О, супер! И да почваме да печем пак лабиринт. Обичам бъдици. Наистина ли? Задача 3. Много ли си готин? По-готин съм от тебе, само ти кажа. Я да стъп през плейт, искам още такова. Случи, че това не стига. Как мрази детето. Така. И сега да направим малък pressure plate. О, да, особено на моята ще пак с стъклата. Бати гадния лабиринт. Аз съм тъп. Да, така е. Къде е Мап, бай мой да без. Да, много дълго беше мап. Добре, това беше всичко от мен и от Торес, осмицата. Осмицата. Добре. Чао. Може и да не ми правиш мазна реклама.